Обичате ли Варна? Разбира се. Защо? Ами защото аз ще започна малко по-отдалече. Живея в най-хубавата страна на Балканите, България. Живея в най-хубавия град на България, Варна. И какво по-хубаво от това? Искате ли да промените нещо в града? Моля? Искате ли да промените нещо в града? Града да се промени? Да. Има много работи за промяна. Например? Ами, например, ето тая морска градина е от както съществува, може би, Варна. Значи там трябва да се направят някакви промени, да се съвременят, да се сеят нови дървета, по-хубави алеи да се направят. Ще гласувате ли? Моля? Ще гласувате ли? Да. Защо? Ами, ако не гласувам, гласа ми е преразпределен към някоя партия, която не е желана от мен. А когато дам си гласа за някой, поне ще знам, че съм го дал там. Дори да не спечеля.